Просто. Коридорите, ако правите и до насока, ще се оставят човек, който даваше всичко от удобството на учениците. Показваме много голямо благодаря на директорката, учителите и цялото ръководство за всичко, което са направили за нас през тези 4 години. Благодаря за това, което са ни научили, получили, показали, помогнали с тези други като хора, които вече знаеш и можеш и повече. А именно самоята да се бавя и хвъркаля. Искам да кажа няколко думи от името на 12-ти Б клас, към нашата любима класна Кристина Асенова. Принцесата бяха жена, ние бяхме ангел. Тя е човекът, който е бил майка и приятел на целия клас. Човекът, който се е радвал и страдал заедно с нас. От нея получихме моралното средно и разбиране. Тя успя да докосне сърцата ни и ги не накара да обикнем до толкова, че сега е на развялата ни. Благодаря ви, госпожо Асенова, или така наречената класна, за вечната ми съотдайност към нас. Аз от твое име искам да споделя пред всички, че има възможността аз и още 19 ученици да проведем стажа си за 2006 година в Германия. Освен стаж, за мен това беше пътуване, което завинаги беляза сърцето ми. Там с гордост представихме и самочувствие представих на училището си и смърнахме да си можем си цял живот. Още веднъж едно голямо благодаря на училището, на директорката, на всички учители, на целият персонал, на всички абитуриенти и ученици, на добър час! Екипът на 12-ти В клас ще говори...